Здравейте и добре на канала ми с тези от вас, които ме познават. Съм Даяна и на всякакъв интернет пространство може да ме намерите от името Даяна Овчети. Скажам малко скандално, гърнарих се много набързо само за този клип, защото много искам да ви покажа какво нося с мен на път. Намирам се в хотел Аклади в Черноморец. Ще празнувам момичката партия на Мики Сотинова. Реших да ползвам туалетната, защото ми изглежда като най-светлото място. В другата стая не знам как да пусна едната лампа, как да светна. Така че ще ме извините. Но искам да ви покажа какво взимам с мен на път, когато отивам някъде. Така, предварително казвам, аз не съм от хората, които... Аз не съм лайтпакър, аз не тръгвам с малко неща. Мога да пътувам с много по-малко, но бяхме с нашата кола. За две нощувки събрах всичко в куфърче за ръчен багаж, така че да. Да, започвам с грижата за кожата. Мисля, че козметиката ще направя в друг клип. Може би в Инстаграм ще качу козметиката, която съм взела, тъй като тя малко повече и няма нужда да я показвам чак толкова. Но лично на мен грижата за кожата ми е по-интересна. Започвам с първото нещо. Винаги го използвам, без значение дали нося грим или не. Аз изпълнявам съм защитата с него, тъй като както знаете съм защита, трябва да се маха с помазен продукт. Това е почистващото олио на The Body Shop, няма аромати, е подходящо за чувствителна кожа. Аз го харесвам супер много, удобно е, удобно е за пътуване, тъй като тази част се затваря много добре, така че супер. Говорила съм и друг път за него, мисля, че когато си го взех бях направила клип с нови придобивки и ви обясних малко повече, ще оставя линк някъде по екрана. Друго, което си взех, това е една малка част на Bioderma. Всъщност вътре мисля, че има... Всичко е наред. Вътре съм сложих мицеларната вода на Sephora Collection, тази, която е с цинк. Тъй като Bioderma-та ми свърши и просто използвам малката опаковчица наново, когато пътувам, защото това ще ме е напълно достатъчно за два дни. Да, използвам маслен продукт и след него използвам мицеларна вода. Понякога първо е мицеларната вода, после масления продукт. Много зависи колко точно грим имам. Ако съм сложила повече, първо е мицеларната вода и после масления и понякога повторно с мицеларна, преди да отида към почистващия. Което отново е на маслена основа, това е почистващото желе на Jouer. Отдавна не се интересувам от корейски и не помня как се произнася, но да, това е почистващото желе. Страшно много харесвам, много, много лек аромат. Сваля минимален грим, но не се надявайте само на него, ако ползвате повече грим. Под минимален имам предвид, ако сте сложили вежди и коректор. Спирала, зависи от спиралата. Използва се директно върху суха кожа, разнася се, след това с малко вода се разпенва и почиства лицето. Не го не оставя кожата с усещане за дърпане, не оставя никакво неприятно усещане, няма и мазно усещане. Според мен е много хубав продукт. Ако се интересувате от марката, това си. Но сега винаги сме на пътуване, което значи много. Този път взех и едни мости, които имат страшно много време и трябва да ги изразходвам в някакъв момент. Те са на Deva, BioVital. Не съм пробвала нищо от тази колекция. Deva съм използвала последно в университета. Но може би ще ги пробвам, може би няма, тъй като се носи абсолютно всичко останало, което се ползвам по принцип. Може би ще ги ползвам вкъщи, когато се прибера, когато знам, че кожата ми няма да реагира чак толкова, защото сега все пак съм пътувала от София до Черноморец и ще е малко странно, ако сега се прецакам и ползвам нещо ново. Така, но ги взех също и просто стоят в чантичката ми. Друго почистващо, което си взех, това е за второ почистване, понякога правя второ почистване с друг почистващ продукт. Това е на Aquavita. Всъщност използвам го и за сутрин. Сутрин използвам само него. Това е Black Detox Cleansing Jelly. Не оставя кожата суха, почиства много добре от вечерта, но честно казвам, не би се го купила. Не ми харесва достатъчно, за да си го купя. Някакси прекалено е течен, много е странна самата консистенция, не ми е любим. Използвам го, защото ми харесва действието му, но не смятам, че е нещо вау. Следва един серум на Eucerin, това е Hyaluron Filler серума. Съвсем скоро ще пиша мнение в блога за него. На мен ми харесва много, защото добавя една хидратация, която няма откъде да бъде да си взема, особено когато пътувам, много ми харесва. Има съвсем леко
си още поредно действия, по-скоро почиства поредите и те така изглеждат малко по-добре. Действието е много-много леко и се вижда при редовно използване. Не е тип салицилова киселина на The Ordinary или дори пилинг салюшен на The Ordinary. Изключително лекичко. Според мен е много подходящо дори за чувствата на кожа. Но, ако не, ще проверя все пак дали е подходящо и ще напиша на екран. Като кремове за лице взех първо този на Kiehl's, защото на последни издихания, али писах в блога за него. Би трябвало да съм го качила до тогава. Но изключително много ме харесва да пътувам с този, защото няма никакъв SPF, няма нещо, което да дразни кожата ми. Мога да го нося като дневен, мога да го нося и като нощен. Просто много базов крем за лице. Отново ще оставя линкове към блога за всичко, което имам мнение за него, за да прочетете повече. Друго, което взимам, това съм го ползвам за един на пъти, харесвам го, това е крем за лице на Filtrate с SPF 50. Не мога да ви кажа кой знае какво мнение, пак ползвал съм го един-два пъти, по-скоро един път всъщност. Разнася се много лесно и носи нужна хидратация за през деня. Не е лошо. Но това е мостро. Околочният ми крем на GS4 Collection Hyaluronovia, това е, мисля, че четвъртата ми опаковка от него. Не се разделям с него за нищо на света. Изключително базов крем, особено за пътуване за мен. Отново за пътуване. За мен е идеален, защото мога да го ползвам сутрин, мога да го ползвам и вечер, тъй като няма SPF, няма ретинол в него, примерно да трябва да не мога да го ползвам сутрин. Няма нещо, което да му пречи, да е просто хидратиращ крем. Околочен. Имам мнение за околочните кремове, ако са хидратиращи, не бих дала супер много пари за тях. Този мисля, че е около 18 лева, което според мен е напълно нормално. Ако не, ще оставя на екран колко точно с това. Но не бих инвестирала в хидратиращ околочен крем, тъй като не е толкова скъп. Сигурно има дори и по-ефтини, просто аз този много го харесвам, стои чудесно по-грим. В момента обработвам клипа и иска да се включа с малко разяснения. Видях, че цената на околочния крем е 30 лева, което малко не седи добре с мен. Със сигурност не съм давала толкова. Най-вероятно съм си го купувала само на намаление и не съм обърнала внимание, но защото имам спомен, че съм плащала много по-малко от това. Така, със сигурност 30 лева е в горната ми граница на ценовия диапазон, който считам за нормален за хидратиращи околочни кремове. Не смятам, че те трябва да надвишават по принцип 25-30 лева. Това е много-много високото. За мен нормалното е около 15-20. Въпреки това, смятам, че продуктът е страхотен. Въпреки това, аз ще продължа да си купувам. Най-вероятно само на намаление. Но да, правете каквото искате с тази информация. Със защитата ми е на Юселин. Бях писала за нея в Инстаграм, мисля, че изключително много я харесвам. По принцип не. Не, включих в любимите ми продукти, оставям линк на екрана за тях. Изключително много я харесвам. Няма матиращо действие, но някак си, т.е. не оставя кожата плоска, но някак си все пак предотвратява омазняването през деня. Силно омазняване. Не мога да го обясня, ако не сте го пробвали, задължително го пробвайте. Това е Dry Touch гел-кремът с SPF 50. Чудесен. Всичко е чудесно, затова го взимам със себе си. Муха. Както и да е. Последното нещо от грижата ми за кожата, това е маската за устни на Laneige. Това е всъщност малка опаковчета, която беше първия път, когато пробвах маската, си я взех в тази опаковка от Yes Style, където беше около 3 долара. И от тогава просто си пълня от голямата опаковка, която имам вкъщи, си премествам по малко. И така само се на път с мен. И всъщност това е грижата за кожата, която нося със себе си на път. Не е нещо особено. Повече от това, което някои хора носят. Но аз съм такава. Благодаря ви, че останахте до края. Надявам се, че ви е бил интересен. Надявам се, че е бил полезен. Ако е така, не забравяйте да го харесате и да сме последвате в YouTube, както и в Instagram. За абсолютно всичко ще оставя линк долу в описанието. И ще се видя следващия път. Чао!